Здравейте хора, аз съм Денит 061 Пътов и днес ще съм с друг скин в Майнкрафт. И да видим това. Ще не помня. И ако чуете телевизора, съжалявам, но така. Видим какъв е този сервер. Добре, защо не става? Добре, този епизод съм гледал. Ако чуете, много съжалявам. И де са нещата? Нищо не виждам. Добре, махам фото. Ако батерията ми падне, не се чудете какво е станало. О, тук е различно. Какво ти? Не знам какво е място, но все пак да видим. Да продължаваме напред. Той гадното ли е? Така и не разбрах какво са прави тук. Ти ми ли се слага тако? Та е яка. Така се това. Чайте, кой има горе? Ко? И тук ли има убе? Къде накрая? Тогава, като мина от тук. И как минавам от другата страна?
Добре, ще видя какво става в друг сървър. Не съм свикнал да играя на телефон. Но ми е трудно, не. Нищо, че има много сървъри. Пуснах на оцеляване и затова съм махнах. Защото искам да си видя повече. Защото на Survival сигурно ще ми е супер трудно. Животни. Добре. Къде ти? Какво ти? Как ти чуете, гледам Дисни. Ото е якото. Чакайте, че спрях. Там. Какво? Що е тъй? Какво няма да си, бе? Ето. Дай газ. Слизам ли? Не. Слизане. Сяка се озова на същото място, направо ще се гръмна. Пак ли съм тук? Не. Да. Добре. Мисля след малко да спирам клипа, защото много бързо става.
Добре. До другия клип.